Невероятна среща с кучето Грим. Нали? Виждаме го. Той е тук. А това е кучето Грим. Грим? Пред магазина, хранителния, този, виждаме кучето Грим. Гримчи? Грим? Гримуна? Да. Невероятна среща. Да дойдеш тук и да го видиш. Той чака стопанката си. Еми, защо? Кажи за тази невероятна среща. Видяхме кучето Грим. Не чакаме никой, просто заминаха хора. Но аз познах, че това е кучето Грим. Да. Нали? Да. Заради което сме тук. Ти се притесни да говориш с човека, аз можех. Сега ще отидем в най-крайната част на Свалбард, за да ви покажем един интересен български ресторант. Той е като нереално. Уникални гледки. Просто нереалност. Някаква една голяма нереалност. Тази мина вече не се използва, но ето виждате. Красиво, а? Маме. Това е забравената мина от света. Да. Да, започва да вали сняг. Много интересно. Ще ходим ли догоре? Времето се променя изключително бързо. В момента над морето има мъгла, а тук започва да вали сняг. Тя е културно наследство и съдържа нестабилни конструкции. Забранено е и е забранено да се влизали да бъдете около сградата.
концертна зала и кафе, но преди е служил като училище, поща и болница. Today, нали днеска, също като кафе, ресторант и концертна зала. Това е жълто. Какво си мислиш? Тук в далечината виждаме ресторантът на българина Филип Захариев. Ходи се при него със специална поръчка и вечерята е доста интересно и вкусно яденето. Тук е друга сграда. Почти сме на края на земята. Това, което е срещу нас, е част от ледник, който вече не съществува и се е отдръпнал. Но ето какво е останало тук. Дори и на това място има човешко присъствие. Последната къща в Свалбард. Тук свършва градчето. Това е плаващ остров. И затова има много въглища. И също, че има скалите от животни. Също така тук се намират тези планини от среща и на север, там тези другите. Са най-младите в Европа и са се образували, когато архипелагът и Гренландия са се разделили един от друг. So if we don't run away from fossil fuels, we will suffer from the changes. Thank you. But my point is that everything is connected, and I hope to tell you how in my speech. So we live in a world where everything is connected, where the giant plumes of smoke from chimneys, from industries in one side of the world contributes to wildfires in the other side of the world, where the emissions from an airplane in Central Europe contributes to the melting of the polar regions. Pollution does not respect country borders and knows no boundaries. We're all aware of the devastating effects that may follow our increased emissions of carbon dioxide. But this is not the only thing that's emitted to the atmosphere when we're burning fossil fuels. Thousands of other compounds are also emitted. Now, not all of them are harmful to nature. Присъстваме какво на пореден протест. Модерен, организиран от Грета Тунберг. Нали? Това са последователи на Гретито. Сигурно, да. Виждаме
отново протести, дори в Свалбард. Събрали са се младежта и се правят на интересни. Highly intensive energy required methods to sow, irrigate, harvest, and transport. Same thing goes for the fashion industry. We use so much energy to produce materials that we then soak in toxic chemicals. Да, правосъдие за климата се казва протеста. Правосъдие за климата. Повтаряме. Но и тук една си вържи обувките, друг. Ами това са новите модерности. Какво казват? Морето се надига, нека и ние да се надигнем. Това зове младежката общност в Свалбард. And by fighting the fight against climate change and by reducing our environment connected and forget that ignorance is bliss. Thank you.